22 август 2022 година. Слънцето се опитва да пробие мъглите и облаците след снощните дъждове. Връх Пирин почти не може да се види далечината в облаците. Предполагаме до обяд да се поизчисти, но за след обяда пак имаме оранжев и жълт код. Преди малко се показа слънцето за маничко, но просто не успява да пробие.